Честито рожден ден, прекрасна Поля. Пожелавам ти здраве, щастие, винаги да си усмихната, много успех в кариерата ти и да стигнеш върха, защото ти заслужаваш. Пожелавам ти на твоя малък принц да стане точно като теб. Мил, красив, добър и винаги усмихнат и щастлив. Обичаме те! Честит рожден ден, скъпа Поли. Пожелавам ти да си много здрава, да си щастлива, да си все такава чезарна и прекрасна. Пожелавам ти да имаш най-хубавите мигове с най-любимите си хора. За малкото човече в теб, пожелавам му всичко най-хубаво, да е здраво, да е щастливо, да те радва много и да има най-хубавото детство. Обичам те, честит рожден ден! Честит рожден ден, Поли! Пожелавам ти да бъдеш безкрайно обичана, обичаща и щастлива. Благодаря ти за всяка една усмивка и прегръдка, която си ми дала до сега във всичките ни срещи. Здравей, прекрасна! Желая ти всичко най-хубаво и да сбъднеш мечтите си. Знаеш, че ще бъдеш страхотна майка. Ти си велика, велика. Искам да ти пожелая най-вече да си жива и здрава, за да може да постигаш още по-големи успехи. Пехи. Ти за мен си идол и от теб съм се учила на много неща. Една лека бременност с едно прекрасно дете, което да е живо и здраво и да върви по стъпките ти и да е такъв прекрасен човек, какъвто си и ти. Да я пожелая да е все толкова позитивна и да прави все толкова хубави песни и обичам те! Честит рожден ден, Поли! Пожелавам ти си жива и здрава, да си много щастлива и винаги усмихната и пожелавам да имаш много, много, много успехи в живота. Честит рожден ден, Поли! Ако подаръкът ти би могъл да бъде невидим, нека да е много здраве, щастие, късмет и най-вече любов. И да не забравяме онова малко същество, което расте в теб. Да и жив и здрав малкият принц и за бъдеще да ти подмине с успехи. Рожден ден, мила Поли! Бъди жива и здрава и все така луда глава. Продължавай да бъдеш най-успешната певица в България и цяла Европа. Не трябва да забравяме малкия принц, затова ти пожелаваме да имаш най-прекрасното здраво и усмихнато точно като теб, момченце. Да има прекрасен глас точно като твоя. Бъди щастлива, защото ти го заслужаваш. Обичаме те. Честит рожден ден, мила. Честит рожден ден, мила Поли. Бъди жива и здрава и все така добра и мила. Продължавай да правиш най-добрата музика, както в България, така и извън нея. Ай да не забравим за малкия герой, който расте в теб. Нека той бъде жив и здрав и много да те радва. Обичаме те! Честит рожден ден, Поли! Бъди жива и здрава! Пожелавам ти много здраве, щастие и късмет! Нека малкото ти бебче да е живо и здраво и много да ви радва! Поли, честит рожден ден! Пожелавам ти да бъдеш страхотна майка! Пожелавам ти всичко най-хубаво и всяко нещо, което си пожелаеш, нека се сбъдне! Ти си страхотна, продължавай все така! Поли Генова е родена на 10 февруари. Като си близо, зная, имам ли те? Аз ти имам крила, ти си моя вселена и моя мечта. Няма защо да те моля. Аз обичам те. Остави ми следа, може само сълза да те има в деня ми. Take a step and look back, can't let go, I don't know, but there's something about you. Ще опитам сама, летя без крила, да остана в съня ти. Let me in for tonight and you might give yourself what you want. Как да кажа ти? Имам